Кой го? А? Виж, Иво, ти избере дък. Я така из десна страна, и излево. Ръбо полза и на скалата. Еми, давай. Така. Я се припомня, бе, то е трудно, първите ми при. Първите само. Знаеш, докато получиш гребка на газа и после вече то сами си кара. Много, много. Оти. А тук всичко е обаче много зле краси. Четеш да дойда до тебе някъде? Тук е пълно педалай. Нема кой да ги бере. Тук кой ще дойде да го бере? Тук на свята не ми е ресла през тебе, ба. Да, това се виси не ми е ресла. Чакай, дека се викаш това пред мене. Е, мазнала. Да, ама там малко дека на лин харесва. Камъни шо. Я тук нагоре, Обо. И тук нагоре, бе. Има, виж, ама тук стапа на него. Е, румлякла? Чай да видя само да стапа една идея по-нагоре. Ако искаш давай ти са тук. Миният капона, нам по-на... Много да изкривих. Мини по-на десно. Десно, само да видя нещо здраво да се фана. Я това са ме дразни тук. Не вярвам. Ох, обичам го този адреналин. Мамка му. Че само секунда да го разгледам. Да. Цапотини, тук има здрави мешчи. Оху. Чай малко. Чай, че се тресат. Ногите се тресат. Гащите пълни. Тук верно съм сигурен, че никой не е минавал. Опа! Тук дожда малко шибано. Ама сега че го видя само нека да направиш едно. Не, фата горе-долу. Що? Давай. Аз съм нужно по-стабилно место. Нагоре е окей. Тук само има един по-курвенски участък. Ма че се справиш.
Лошото е, че на мене левото колено нещо лошо го изштракаше. Не, усуках го в много лошо изпука при насилно напрежение. И боли зверски. Мамка му. Наприк беля. Да бе. Ето тук на едно место много изпинана има. Ма и на млай меси в чушчите, де. Не бе, така е думата. Ебание! Ивка, ти върди само. Да, дойде Сенчета. Много отдавна. Тя ме гнасничко и малко на сцепление. И аз как го наприш. То друго яче да искаме не фата. Мале, това левото колено ми е ба мамата. Яко заболя площинчето. Леле! Старост! Ей! Да. То няма смисъл. Иска си взема на коленките на доктор Ливайн, че това колено не ми позволява да изтласквам. Напред сметка как боли. Сам като отпусна над мамка му. Лошото е, че е на никъдето. Сега, че разчитам от адреналино да ме държи и горе вече нещо евентуално. Тук сега да. На него обаче. Майко, ужас. Мамка му бе, Иго, не се преструвам. Не съм такъв човек. И штракав много, я го усуках странично. И изтласках изцяло само с него, оти немах на ръцете, не можех да се държа. И штрака от напрежението. И сега... Я се изкажах. Майко! Бе, горе, че се да бъде на площадката. Иначе, как учето, иначе мога да. Как учетата. Мама ти чева. Баси майката. Горе сме. Забавата започва. Издих се. И тук. В крайно положение не ми позволява да изтласкам. Да бе. Да е сгънато нещо, ола мала или дойди. Обаче да изтласкам с него страшна болка. Ото бе, виж какво е готино. Това да. За жената и детето да. Лошо, знаеш кое? Не. Това да пикът нарасте.
ти спадне на комшия. Това е още по-страшно. Че ме умреш. Че ногата ме се спина яко. Много боли. Нема бе, нема смисъл бе. Вие какво, то тук беше лошото. Тебе ще ми дадеш запис, да си се гледам колко пенсионер съм. Няма да. Да се гледам.